طيب يلا أصلا أصلا للشيخ جدي
Следователно, че първи го.
са добрати, следва да слушай момчета. Ако не, признати момчета. Семейство Горчиво! Горчиво! Те как ви се да се върнете на дансите. Горчиво! Горчиво! Браво, браво! Ами за песенците ще има ли да чуем? Горчиво! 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 А сега вашите аплодисменти за сватбените кълки, за пръстените. Аплауз няма ли? Алкаш? Ашик? Ахо? Значи, взете на булката и булката на зете. Вярваш кое е твоето? Ето е твоето. Обратно, с бурни аплодисменти! И по наше обучение, когато двама влюбени се заклеват, това означава много. И ела се вие пребива, мома се рода прощава. Прощавай, майко и татко. До сега бях при вас и от утре свекър и свекърва. Ако обича свекървата,
обичай свекървата трябва да ви захрани двамата, да ви даде по едно парченце, пискане, хлебецни. Какво ще бъде? За да ви е щастлив живота. Айде, свекърво, направи го той нещо. Както е сладък този хляб, така да бъде сладък и живота ви, да отгледате вашите деца, да бъдат умни, красиви и възпитани. И така, продължаваме нататък. От името на младоженците имат подаръци специално за своите кръстници. Ако обичат кръстниците, камерата снима. Камерата, чеки на тебе. Един пръстен. Пръстен за кръстницата. Пръстен за кръстника. Няма да обявявам нищо и така нататък, защото да са живи и здрави, да. Може да се живи и здраве. Какво следва сега? Подаръци от майката. Ма чакайте. Опа, ако обича оркестъра. Ние събираме подаръци ли в момента или какво? Хората не виждат нищо. Това е специално от майката за... От двете майки. Да, ако обича оркестъра, нека да продължи много тихо и да направи някаква свинка хубава. Благодарим на оркестъра. И това е от майката на Сторай. Това за какво е? Дами и господа, от двете майки искам камерата да снима. 37 грама злато се подарява на булката. Да са живи и здрави и никога не го свали това от твоята гръб. Защото това е подарък от най-близките хора. И това ще бъде твоята помощ. Така. Шапици. Така, слушаме нататък. Камерата нека да снима. Това е подарък специално от двете майки, които подаряват на дъщеря си и на снака си. И пожелават да са живи и здрави. Да гледат децата си и супер!
един картон и ще извикаме всички поименно по маса, кой каквото обича, нека да види и да подари, кой каквото е приготвил за малко семейство, нека да види и да го подари. Зато и че откъде да почне? Ето го, тук поставяме. Сурай открива нова мода. Нова мода. Всички така правят само Сурай. Сурай се срамува. Сурай иска да ви посрещне всички ви. Иска да ви каже да сте живи и здрави. И... Ама, кой каквото е приготвил, молим всички гости, откъде да почнем? Няма да ви каним. Муси, ти си на първо място. Дами и господа, нека да минат най-близките хора, да минат първо близките хора на... Аз съм дайкото на Сурай. 100. Тук не е тъм. 200. Опа! Ето имаме и първи човек, който си даде подаръка. Това е дайкото на Сунай. Сабри! Сабрито! 300 евро Сабри! Нека да е жив и здрав, цялото му семейство. Той, редето, децата му, ако обича оркестъра. Сабри! Един Раданиши. Раданиши, алой му. Хайде, Раданиши. Нека да бъдем по най-бързия начин да съберем подаръци на едно малко семейство, защото да се наиграем, да танцуваме, да се напием, да се сбием, и така нататък. И така, 220 евро от братовчетката от Шери. Ето, от Шери братовчетката. Шери и Иво, съпругът на Шерито. Ади, амарела че сами. Браво! Айде, продължаваме. И така, моля за малко внимание. И така, ако обичат, първо родителите на Богата Ремонженика да минат и после започваме от маса на маса. Искам малко аплодисменти за мене. Световен шампион по уиски, не плаши до сега. Айде, родителите на младоженика първо да заповядат. Малко по-бързо ще съберем подаръците, да може да играем всички, да се веселиме. Той оркестър не е дошъл тук от 1800 км да ни слуша как говорим. Той е дошъл да свири.
Това е живота. Чудо ли го става? Така, родителите на бате Сорай, нашия добър колега и приятел, започват с 100 евро. 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, един кючек от оркестъра. Айде, бате, ти си! Айде, оркестър, снима! Айде, бате, Рачко! Айде, муки! Ялбари! Яса! До тук 500 евро от бащата и майката на бате Сорай. 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, още 50 евро тогава. На кръго игра. 1000 евро до тука. Айде малко игра. Айде, Анатолий. Яса. Рачко, още 50 евро и кючека продължава. 1050 кючека да продължава. Айде, Анатолий! И така продължаваме. 1100, 1150, 1200, 1250, 1300, 350, 1400, 1450, 1500. Айде един оригинален стар кючек специално за бате Рачко. Окей, брате. До тук 1500 евро. Малко по-бързо, че нямаме много време. Давай парите. 1600, 1700, 1800, 1800, 1900, 2000. 2000 евро. Айде, 20 секунди кючек. За Василий Алексей Майстора, за бате Рачко. Айде, бате Рачко. Краса човека.
И така до тук 2000 евро, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500. Кечека да продължава, оригинално. Айде, Яша! Яша Срай! Айде, Лексичо! Айде до тук 2500. Айде, батерачко. Продължаваме ли? Това беше от родителите на Сорай. Бурни аплодисменти! 2500 евро! По 1.95 4927 лева и 85 стотинки. Без ДДС. Айде, продължаваме с родителите на булката. Сега сестрите на Сорайката. Първата сестра, тя се казва Пембе, като филма. Айде, Пембе, започва. Вътре направо. Не, през мене минава. Аз съм човек. Да, бе, ти си. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450 и завършваме с 500 евро. Браво, аплодисменти! Възкаче специално оригинално. Айде, Яша! Ако искаш Кечека да продължи, още 5 евро. Ако искаш само, не е проблем. Искаш ли? Живи здрави, знаете се назад. За 5 евро толкова, брат ми. Гледай колко човека са зад мене. И така продължаваме. Най-голямата сестра на Сорай. Гюнезар. Започваме с 50 евро. 100, 150, 200, 200 и 50, 300, 350, 400, 450, 500 евро! Аплодисменти! Мисля, че има още сестри, нали? Има още 3-4 са, не знам колко са Сорай, той не знае. И така, ако обича майката на булката да заповяда.
Така, ако тия да има, брат, дълго ми не трябва. Айде, брат! Майката на булката! Започва само пилистачки. Трябваше да кажеш сега. И така майката на булката започва. Аз броя бързо. 100, 200, 300, 400, 450, 500. Айде, Ники, чек за майката на булката специално. €500 до тук. 600, 700, 800, 900, 1100. €1000 до тук. Айде го чека да продължава. Ясе! €1000 до тук. 1000. 1100 и 200, 1300 и 400 и 500 и 600 и 700 и 800, €1900. Има ли още? Винаги. 1900 до тук. Чакам, не е проблем. Още €100, €2000. По 195, €3850. €20 за оркестъра. Момчета, помислете какво ще свирите, защото... Антони, €20. Сметай ги по 195. За €20 хубавите, брат. €2040 и €80 за оркестъра. Аплодисменти! Да са живи и здрави младоженците! Обичам вън! Айде продължаваме нататък. Сега започваме маса по маса.
винаги има първа маса, винаги има 19-та маса. Айде, първа е нашата маса, специално Гябори, Акана, Джилавена, нашата маса. Да, разбира се, че не ако може, а може. Значи една маса си подарява подаръците и има поздрав. Айде! Муси, къде си? Абе, седле? Седни обърбе? Твоята маса. Айде, же. Бено, залити е, че играци. То си Евангела, во право. И така от Муси. Готвам, 100 евро. 100 евро започва. Не, плаша. Муси, айде по-бързо, брат. Момчета, значи това е Муси. Човека, който... Това са машелката ключеци. Абе, той корентист, ама... Вие сте оркестър, приема, брат. Дай нещо от вас. Запусти. Чакай. Чакай, вземи парите тогава. 150. Преди са 200. Айде, кичека. Хитър Петър. Айде, брат ми. Ти ли беше хитър Петър, брат ми? Ще ти чека мълчание. И понеже не му харесват печетците, след малко ще харесва да види. До тук 75 евро. 200, айде. Айде, брат ми. 250. 300 евро от нашия брат Муси и от неговото семейство, да е жив и здрав. И чека Синемо. Айде, Синемо. От името на кой? От мен име? Значи, заповядайте, господи. От мое име и от моето семейство, аз не съм Манол, не съм хитър Петър. Аз ще приказвам заради тебе. Както на другите сватби има други шпигари, които говорят, аз сега ще говоря заради тебе. И да няма вашето внимание, Шимил! Комарево! Това беше комаревска мъжка ръченица. Е така, от нашия колега, от Шимил специално. Ти не се зал ли си? 200 евро от Шимил! Момчето. Бате Кери, къде си? Аз също уважавам коректисти, саксофонисти и музиканти, ама певците, ако не са, бате, задницата не знам какво ще прави. Чакай, нямаш думата сега. Сега имаш правото да мълчиш. Айде, колега, ти си. Someone will come on and listen.
пожелавам на моето семейство, на Сорай и на Борислава, да сте живи и здрави, все така усмихнати, все така красиви, да се обичате много. Благодарим ви. Искам също да поздравя най-готините кръстници. Мой колега Ерким и неговата съпруга и неговите прекрасни дечица. Да са живи и здрави. И продължаваме с другия член на Мусибет. Бати Кери има думата. Айде ага, ти си. 20, 40, извинявай, 100, 150, 150 евро, 150 евро от Бати Кери и от неговата съпруга да са живи и здрави. Да ти кажа ли нещо? Обичам певците. Обаче певците са приятели на музикантите. Не са музиканти. Извинявам се много за израза. Но ти си музикант. Владееш тромпет. Айде ти ще кажеш и аз ще направя то изказване. Гледай са. Слушай сега кой ще кажа. Остави, че аз свира тромпет. Значи, певците са част от оркестъра. Ако няма певци, няма музика. Не може, кажи, ако няма певци, няма пари. Ето е римата. Това е верно. Обаче, за мен знаеш кой? Който владее инструмент, той е Бог. Бог. Защото на мен айде да не баба едно от което може всеки ден. Така, Анатолий, къде си? Анатолий? Анатолий, ела брат ми, тука перси не трябват и шпикери. 10 евро за Анатолий. За саксофониста оригинално. Още една пара пристига. Айде брат ми Анатолий, направете нещо за Бати Кери. Той знаете откъде е. Табелата Славяново, там винетки не трябват. Айде вие сте. Gracias,
Окей. Окей. Айде, сега е нашия брат Ренато. Още сме на първо топ. Сега ще ги видим бате, бате си. Не се пети сега. Айде, бате Ренат. Ренат и неговото семейство подаряват на Сурай 100 евро да са живи и здрави. Айде ви поздрав за Ренато специално и после продължаваме с поздравите. Продължаваме втора маса. Ето това е втора маса. Пушката и неговата компания да заповядат на нас сега. Айде, бате, Пушка. Ту си е въбрал. О, Пушката, 100 евро! Да сте живи и здрави! Айде, другите гости от компанията, ако обичат да заповядат. Айде, Метала! Колега! О, Гюмбахар специално. На джавката съпругата 100 евро. Анди от Славяново също 100 евро. Жив и здрав. Има ли други от компанията, само да попитам? Господин Метал, вие сте. Така наречения Метала. Не случайно му казват Метала, човека е железен. Ето има зумата. Обаче Метала има съвсем други изисквания. Сура, не ми се прави много каскадио, защото аз ще имам съвсем други поръчки. Ще има личи опори, много се извинявам. Рачко, браво за тебе. Без поздрави ще има спорт помоген. Чакай се, чакай малко, ти искаш се да говориш, но още да спри да говориш, ние ще имаме спортен полуден с Сурай. Се се продавам, ние ще имаме спортен полуден с Сурай. Още се Сурай, вика, аз ще те бия на музика, на всичко, ама аз искам под тази вечер да правим лични опори. Значи, тази вечер няма да правим лични опори, защото не е част по физическо. Тази вечер сме събрали за сватбата. Като направим част по физическо лични опори. Искаш ли да ти покажа една лична опори? Ако направиш, ще ти давам 2000 евро. Искаш ли? Айде! Айде да правим лични опори. Ще направиш ли? Айде, няма време. Айде, бате, ти си. Господин Метал, вие сте. Имате думата. 150 евро от господин Метала и 10 евро за щикера ли за оркестъра. За разложките на оркестъра. За разходите. За личната карта на Анатолий. Ти къде удеш, бе? Виж кой да... Айде само за Метала и за цялата компания специално.
Значи от тук нататък, който иска да прави лицеви опори, на тавана са. Добре ли? Чакай. Айде, продължаваме следващата маса. Масата на ватерушката. Айде, ватерушка. Компанията на ватерушката. Първа, втора, трета, четвърта. Добре ли? Ако вие се чувствате трета маса, заповядайте. Ще ви уверим и вас, не е проблем. И така от нашия колега Алексей, така наречения. От нашия колега Алексей 100 евро. Да е жив и здрав. Нищо не иска колегата. Да е жив и здрав, наистина. Айде, продължаваме. Ватерушката. За Сорай и за неговата съпруга 300 евро. Яша Рушка. Само вие сте на вашата маса. Специално за вас следващия музикален поздрав. И най-вече за младото семейство. Тази година булка, до година още 2 люлки. Благодарим ви, живи здраве. Четвърта маса, масата на Иво и цялата компания. Или не е така? Ета е средната маса. Точно срещу кутията. Заповядайте на дансинга. Малко по-чевръсто, ако обичате. И така от семейство на Ханите и Котито 150 евро. Конши на Вате Сурай. Аплодисменти. Айде един малки чек специално. Айде! Браво, благодаря на концерта. Живи и здрав. Има ли други от тази компания? Бате Съврем минал първи, вече няма. Айде следващата компания на Бате Иво, компанията. Иво. Бате, песента видяла на балмато ме. После тази компания идва. Той пати Гери мина, не знам кога. От Илиян Ивани от 150 евро. Живи здрави. От Бате Иво. Иво мина. Не има такова. За Илиян има специален поздрав от Сурай. Илиян е твоят голям брат. Сурай така казва. 5 евро за оркестъра, още 5-10 и още 10-20. Още 20-30. Сурайката не пипа какво прави.
Това е човека, който най-много помага на Сурайката. Чакай малко. Да е жив и здрав. Има много любов, щастие за тебе, вате от Сурайката, специално от неговата съпруга. И ви казва, че много ви обича. Специално поздрав за вас по ваше желание. Генералския качек до края. Продължаваме същата маса. 100 евро от Начко. 10 евро за оркестъра. Без позор. Айде, Матино, ти си. За шпикера една салфетка да се стрипче. Кой не съм спутил, бе? Все пак благодаря. Да се жити здрав. Благодарим на компанията Живи и здрави. Айде, продължаваме следващата маса. Да бате Кери масата. Бате Кери минава, не е проблем втори път. Той е силен. Да бате Кери масата. Айде, бате Куди, ти си и твоята маса. От Мичи до 100 и от Жамайка до 100 евро. Живи и здрави. Еди качек, оригинално. Айде, продължаваме. Ти па си много отбор, само пари искаш. Не искай повече, бе. Така ми е работата тази вечер. Айде, ти си. От нашия колега Адем, 50 евро. 100. 150. Жив и здрав да си. За Майкъл, специално Майкъл, ти си, брат. Защото Господ, когато е минал по света и е пускал музикантите, когато е наближил Котел, знаеш кой е казал? Един ангел, той там не е пуснал музиканти, и ангел му попитал, абе защо Господ му отрекал? Аз от тук не вземам.
Благодарим, продължаваме нататък. Има ли други от компанията? Айде, бати Герай. Готи. От Готи в неговото семейство 150 евро. 10 евро за Анатолий. За Майкъл също. Плевенски кючел. Благодарим на Мате Гунди. Айде продължаваме с Ричи Баса. Ричи Баса има думата. 150 евро. 5 евро за оркестъра. Благодарим на Ричи. Айде продължаваме нататък. Един поздрав за двамата специално. Това е колегата, който в Сора има най-много стаж с него. 26 години и 32 месеца. Бирака. Чакайте малко.